Здравейте на всички, пред вас е тренирът на Ботев, Бруно Володар, след загубата от Лески с 0 на 1 и след тренирът на стадиона в този празничен ден на всички ботевисти. Направо да отправяйте за въпроси. Господин Володар, ви успяхте да влезете в историята с първия мач на Бладен Боли. Вашето виждане за това, защо днес не спечелихте мача? A lot of emotions to fans, to club, to players and staff. Изключително много емоции за играчите, за ръководството, за феновете, за абсолютно всички. We were really anxious for this moment and in the first half I felt the players, because they are young, I felt them anxious. През първото по време играчите не се През цялата част от играчите бяха прекалено развълнувани от цялото нещо, което се случи преди и по време на двубоя. In my career, to be honest, I've never seen an atmosphere like this. Simply, I'm speechless, it's so amazing. В моята кариера до сега никога не съм виждал такова представено от феновете, безмолвен съм на тях. And we wanted definitely to give this happiness to the fans, to do our job and be part of the party with a win. Ние искахме да предоставим победа на феновете, да участваме в това шоу, което те направиха по трибуните и да ги зарадваме с победа. In the second half, we tried in the half time to calm the players down and to correct some tactical aspects. През втората част опитахме да успокоим играчите и да променим някои тактически аспекти от играта ни. We considered a strange goal. I still don't understand what happened. I need to see the video. But it was a really strange goal to concede in that moment of the game. Допуснахме изключително странен гол, който може би трябва да видя на повторение, за да разбера точно какво се случи в тази ситуация, но наистина странен гол допуснахме. And after that obviously we needed to react. The draw wasn't enough for what we wanted today. След това ние трябваше да реагираме и равенството не беше това, което ние искахме и търсихме от тази среща до края на втората част. We wanted the 3 points, but obviously we needed to react to try to score. And we had a clear, at least one clear chance. We were really unlucky hitting the post. We didn't manage to score the equalizer in that moment. Имахме няколко възможности през втората част. Ударихме и града, но в крайна сметка не успяхме да отбележим гол. Добре, спасибо, Пловдив Дерби. Втори матч под ред. Феновете скандират всички вън след втори матч домакински подред. Феновете скандират всички вън. Някой превежда ли ви това? И как ще го коментирате и обмислите ли подаване на оставка? Yes, I'm aware that obviously that the fans are not happy with a lot of things going on, me included. Напълно съм наясно с това, което те скандират. It's normal when such a big club, and we saw today how big this club is in the 10th position during the season. Напълно нормално е огромен клуб като този, и днес всички го видяхте, да бъде на място, което не му принадлежи, на 10-та позиция. I arrived to Botev in 10th position and obviously I wanted to be higher in the table at this moment, but we are still in the 10th position, that for me it's not enough for this club. Идвайки в Ботев, поех отбора на 10-то място. В този момент ние все още сме на тази позиция. Искаме да подобряваме нашето представено, но за съжаление не успяхме да го направим и днешната среща. But also me, my staff, everybody in the club, we are working hard to try to find solutions, to try to finish the season the best way possible, and until I'm in the club, that's what I'm going to do.
докато аз и моят екип сме в, в Ботев, ще опитаме да намираме решения на проблемите, които са на този етап. С какво, последен въпрос, с какво чужденците, които избират всеки матч, и ние същи чужденци играят всеки матч, с какво те са по-добри от български футболисти, с които разполагате, и с момчета от Белпор? My selection of players, it's not based in passports. Моят избор на играчи не е базиран на, на това каква националност е. I had the opportunity to say last week, if I build this squad, I think it's really important to have a solid structure of Bulgarian players in the team. Миналата седмица имах възможност да спомена, че ако аз трябваше да изградя този отбор, сигурно бих изградил отбор с повече българи в състава. Because they know obviously the country, the league, the mentality, so there's no adaptation and I prefer to have this advantage. Бих ги хранал тях, защото те са, ясно е, че те са адаптирани, познават страната, лигата, града, отбора, феновете. Сигурно бих предпочел да имам тях в състава си. But as you know, and this is not finding easy excuses, it's a fact. When I came, some players left, and I'm trying to find solutions every week to the strongest team, according to training sessions, according to performance, etc. Според тренировъчния план и това, което тренираме, аз опитвам да направя постоянно и да търся решение на проблемите, които имаме, тъй като, както знаете, при моето идване, някои футболисти напуснаха състава. Затова всяка седмица се опитвам да намеря решения на проблемите, които имаме в състава. If you ask me that if I wanted to have more Hungarian players, quality players, yes. No, I ask you. If no, I'm a if. I ask you with what the players who you chose is better for Bulgarian players that you have in the club. Okay, I just answered. It's about daily sessions, trainings, performances, previous games, everything together. That's how I pick my selection. It's not based on basketball. Дължи се на всекидневните срещи, които правим, на анализи, на тактики. От тези критерии аз избирам играчите си в остатък. Не, ако се прави. Бегаме ли, че причината е да днесно поражение, кога това се прави, че сте ли са пригорели, а не ли са тим качества? И също така, как чакат ли са подобни резултати, че кои са не обичат? За отема ви се играят. No, I didn't say we lost the game because of the emotions. The first half affected a little bit the team because of the atmosphere and emotions. In the first half I felt this. Не съм казал, че заради повлияване на емоциите на срещата, казвам, че това нещо видях в играчите си и така го почувствах. In the second half, like I said, we tried to calm the players down, we corrected a few tactical things. We considered again strange, stupid goal. But we are still in every game and we follow our team every single game. In every game we create chances to score. Because unfortunately we don't. The last touch, the last decision is missing. Следното въпроса е последното решение преди гола при нас лично, че както ви казах, през втората част ние се опитахме да успокоим, ако може така да се нарече, играчите ни, за да могат да продължат и да направят това, което тактически ние променихме на полувремето. Но отново казвам, допуснахме изключително нелеп гол. По този начин ние не успяхме да обърнем завоя в нашия гол. Повече от очевидно е, че сезона е загубен. Споделихте, че ако вие правите селекцията, ще разчитате на повече българи. Имате ли визия как ще изглежда Ботев през следващия сезон, с оглед на това, че ви предстоят от тук време на шампионата официално на Ботев? Мога да ви е така.
повече от очевидно е, че сезонът е загубен за Ботев Пловдив. Споделихте, че ако вие правите селекцията, ще има повече българи. Мисля, че селекцията за новия сезон предстоят и само официални контроли до края на шампионата. The selection, well, I don't have so many options, and sometimes we are training with 15-16 players because of small injuries, small physical problems. The training session sometimes it's with 15-16 players. Тренировъчните занимания по някой път аз ги провеждам с 15-16 човека в групата заради контузии, заради контузии, които са изкарали играчите и не могат да проведат тренировъчен процес. I feel that the options that we have, they are all ready to step in and to help the team. Разбрах, че решенията, които трябва да намерим и да направим, трябва да се случат веднага, за да може този състав да придобие друг облик. I have players on the bench ready, frustrated for not playing, but I know that if I put them in the team, they will perform. На скамейката има играчи, които са изключително ядосни от факта, че не започват титуляри и знам, че ако те започнат игра, те ще става добре. And let me praise one performance today. Николай Минков was suspended last week and he came back to the team and he did a great game today. И нека похваля един от играчите си, това е Николай Минков. Миналата седмица, както знаете, той бе наказан и пропусна среща, но днес той започна и направи великолепна среща. So, the options are not so many and repeating a little bit myself. Always trying to find solutions the best of us. Опциите ми не са много и отново се повтарям. Винаги се опитвам да намеря решение на ситуациите и на проблемите, които имам. Господин Балтазар, имам един конкретен точен въпрос, който лично ме не интересува. Каква е причината да не започнете в титулярния състав с следните футболисти? Виктор Генев, Антуан Барлан и Красиян Колев. Което аз считам, че е тактическа грешка. Виктор Генев can be defensively probably the best defender that we have in the team, solid defender. Виктор Генев е един от, мога да кажа, най-добрите солидни защитници, които има в състава. Him and Sami Supraen are not over battling, but they are challenging for this position. Sami Supraen can give different things with the ball. Той и Самойл Супраен, ако мога да се надпреварват за титулярното място и позицията в защита. That's why. Тъй като всеки един от тях може да даде различни неща на терена. That's the reason why I selected the last two games in Sami Supraen. Това е причината, поради която аз избрах Самойл Супраен в последните две срещи. Антуан Барлан is having small physical problems and he didn't train, he didn't eat the full week of training. For 90 minutes he wasn't ready and I think it could be more helpful coming from the bench than starting again. Антуан Барлан имаше физически проблеми през седмицата. Той не проведе пълни тренировъчни занимания, затова аз прецених, че той няма да бъде готов за пълни 90 минути днес. And Krasin Kolev is working well as the future of this club. But James Eto'o, he gives some aggressivity and Dylan Mertens is playing good in the last few games with goals and assists. So that's why Krasin Kolev today stayed on the bench, but he was always one of the first options to step in. Krasin Kolev е играч, който работи много усилено, но той е бъдещето на този отбор. Но има играчи като Джеймс Ето и Дилан Мертенс, които играят всеки матч. Те също допринасят за отбора и имат различни качества. Но Красян Колев е един от играчите, който мога да кажа, че мога да разчитам на него в мега на този. Благодаря ви за откровението. Аз имам конкретен въпрос за матча.
искам да попитам на какво се дължи липсата на физическа подготовка, тъй като в последните 20-30 минути, когато Ботев изоставаше се и видя, че трябва да натисне, се получи точно обратното. Прибраха се, нямаше агресия, нямаше преса и бяха оставени Левски да разиграват спокойно. I don't agree that it's physical. I think what was, and I agree with you, was more of a mental that obviously affected the physical part. Не мога да се съглася, че е физически причината. Съгласявам се с вас, че е повече ментална гледна точка. Everybody, players obviously included, they wanted a result here today. They wanted to give this happiness to the fans. And losing 1-0 down with the clock ticking, they start to feel the pressure. Всички играчи искаха тази победа днес. Всички играчи бяха и осъзнаваха какво се случва, тъй като часовникът вървеше и това може да ги те мотивира. And in this moment, obviously, the maturity and the experience can make the difference. And if you noticed, we finish with Akere 19, Krasi 19, Ablu 19, Ume 19, sorry. So in this moment, more difficult for young players to manage mentally these moments and this pressure of the game. И в тези моменти, както знаете, четирима са играчи, които са на възраст от 19 годишна възраст. В оставащото време те много трудно биха да се настроят ментално, за да могат да прокарат нещо в мача. Again, Nikola Mikov, he ran the whole game until the end with energy, with power, more experience. He knows how to handle these situations. Играчката Николай Минков, видяхте, цялата среща не спря да чака. Той знае как да реагира в тези ситуации, какво да не отговори. Благодаря. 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 Сега пред вашето ноги. Благодаря. Благодаря.